Свещичка няма ли? Няма ли свещи? Какво правим? Една малка свещичка. Gooi je maar een Dat liep dan gezeten met een enkelbal. Nooit mogen losdenken de vis dat hier zo. Wat wordt dat? Dat liep dan gezeten. Dat er met een enkelbal nooit mogen. Wil je veel zegt daar vechten en zo. Намери. Честито рожден ден да ти. Силвия Берт, 41 година. Ей, давай! Готов. Как да се пише? Аз ще го пиша това от 23 рожден ден на сестра ми. Има и снимки на Фейсбука. Дето има прегнали, те ме питат, мяйте. Да го те преживява. Била съм много млада. Жената ще таби. Не си оправих компютъра. Влезли човека, влязъл в моя скайп, видял снимките в папката. И му рекал, коя е та бе, та манекенка, тя ли си ги праща тия работи? Той па часа на друга река, да, в мен право. Да идват щастлив и още на държи влагата. Виж как е. Тортата е тук патите. Артист такъв. Артист. О, много е очи. Много е очилата. Втори човек. Пак пълно камарат. Ваза сме просто промените си. Първата. Direct de man kan boy. Дърки! Дърки! Дръбни детето! Ама сега някой го казва, че нещо дълбоко работиш нощ. Нам крипа ножа. Как съм? Нам да даде. Да мой да режеш хубаво. Дом Корлеоне ще. Дай ми видите, който няма видите. Да. Айде. Антонче, от тебе почва. Айде ще те ли ставя? Айде. Сега ще ми победя работа, без му маля. Не за теб, опа. Да се води то, който няма вилица. Я ще си. Не, аз ще да. Е, брат, Ти да никога е. Дай тогава на Тя не е на... аз сладко не ям. Да, Соня. Тема. Лено, ти не нещо ти. Така, рецепт. Сладко газирано не. Има тук. Аз би да си не гърча да няма. Ама не трябва. Аз имам поемни преси, не? Аз нямам. Не, големни преси ти казвам. Трябва да знае какви големни преси. Тук, почти малко. Имам. Тема. Аз 10 кг съм сложил за 3 месеца, аз ще ти го правя. Сега съм 75 кг. Тя свали 14. Свалила 15. 13. За колко големи? 20. Ма да речем заради тебе. Заради кой? Заради мен ли ги са? Той няма още. Телефон. Бапата. Ей, изи. Да го видя. Специално. Я, специално. Той кой няма? Ма GSM, новито? За машата и за папата. Специал телефон. Специал. Емпория.